27 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре до обед ще е слънчево и спокойно. Вятърът ще е слаб от северо-исток. В следобедните часове ще се заоблачи, ще завали дъжд, придружаван от гръмотевици. Максималната температура ще бъде 25 градуса. В неделя времето ще е променливо. Очакват се отново валежи от дъжд. Вятърът ще е слаб от изток. Температурата ще достигне до 24 градуса. В понеделник ще бъде предимно слънчево, вятърът ще е слаб от изток. Валежи не се очакват, а максималната температура ще бъде 24 градуса.